Значи момчетата тренират много добре. Акцента естествено пада върху завършващата фаза на отбора, тъй като моето мнение е, че имаме проблем с отбелязването на гола и тази седмица акцентирахме основно върху изграждане на атака и отбелязване на головите ситуации, които така е хубаво, че създаваме. Лошото е, че от матча с Гълъбо имаме така един контузен футболист, който трайно Даниел Генов има спукана костица на глезена и така ще отсъства минимум 3 седмици. Това е на първо време. Иначе за предстоящия матч така сме разузнали отбора на Локомотив Горна Оряховица. Чака ни един труден матч срещу един добър отбор. И един добър техен треньор, така познат много добре на добричката общественост, Сашо Ангелов. Играли сме заедно в Добруджа и се познаваме много добре. От чисто психологически аспект е наистина трудно след тия загуби тренерския екип да повдигне духа на отбора, но се стараем и се надявам с една победа да излезем от тази мини-криза, която казах ти в началото. Футболистите са професионалисти, на всеки футболист му се е случвало първо да изпадне в такава ситуация, но аз вярвам в футболистите и съм сигурен, че в събота ще се поздравим с победа. Има един нов нападател в отбора. Можем ли да очакваме това да се включи в съботния матч? Говоря за Дяко. Да, значи това момче, аз и аз имам някаква заслуга за привличането му. Така видях, че има хубави качества. Набор 9-8 ще бъде полезен както за мъжки отбор, така и за юношите старша възраст, тъй като той има да играе още 2 години в старшата. И бъдещето е пред него. Нас не трябват млади футболисти с добро бъдеще, като него, като Симеон Митев, които аз лично съм сигурен, че до година-две ще заиграят като титуляри в мъжкия отбор. Лошото е, че не виждам други попълнения от школата на Добруджа на този етап. Лошото също, че и нямат и желание някои от юношите и нашите в старша възраст. Аз лично съм провел няколко разговора с различни момчета. Нямат нужната мотивация и желание да бъдат в мъжкия отбор. Не знам на какво се дължи това. Но радващото е, че има такива, имаме такива юноши като Симеон, казах, Дяко, който има така много интересни футболни качества и се надявам да се развие в нашия отбор. Да остана резервна скамейка се очертава в събота и вратаря набор 9-9. Да, Радо има за мен много добро бъдеще. Така добър ръст, добри качества като вратар и е много малък. 99-ти набор е. Бъдещето е пред него и се надявам да разкрие този потенциал, който има право за бъдеще. Очаквам и се надявам да победим, защото мисля, че последните три мача единствено със Сопот заслужахме да загубим. С Гълбо много нелепо ни победиха, тъй като старахме да взимем на голове. С Поморието тук видях, че накрая може да взремни дори да победим. И се надявам с една добра игра да победим отбора на Локо Горна и да излезем от тази мини криза, която не налегна. Усеща ли се някакво напрежение след трите поредни? Нормално, все пак, вие знаете, в футбола не може само да побеждаваш, има и загуби, но така всички футболисти и треньори трябва да вземе от тази криза, да трябва да победим, за да може да се дигнем всички и така да продължим с добрите игри. Според мен е много рано да се говори още за класиране, тъй като е пети кръг. По-нататък, според резултатите и игрите, горе-долу смятам, че ще бъдем горната половина на таблицата и всичко ще дойде на място. Чувствам се супер. Колектива е добър, тренерството е колото също, тук може много е добре за футбол. За сега всичко е нормално. Надявам се да побеждаваме по-често и така да радваме хората тук в Добрич.